Здравейте хора, аз съм LandroBG и днес ще играме Minecraft Pocket Edition. Както виждате, най-новата версия, а това му скин, лоу отзад. Така. Да започваме, да си направим един нов свят, който не ми се кръщава, така че направо да го правим. Така. Това е хубаво. Джунглата. Там мисля, че е хубаво място. Там е пещера, тук се вижда. Така може да живеем близко до джунглата, ще ни помага много. Ако намерим дънджани или някакви неща. Така. Пишете в коментарите дали искате да играем с фейскам или не. Съжалявам, аз го бъркам, защото вече четвърти път записвам този клип. И за какво? Помислите някой чупа до мен. Аз ще правим влогове. Може да снимам на Майнкрафт заедно с някакви други приятели, но ще видим, за сега няма. Преси. Дали ще успея във водата да скоча? Скочи на помощта на зомбита. Дали има спаунер тук? Да има, сега не ми се търси. Така. Да знаете, че този клип ще е над 3 минути, защото телефонът ми не може да записва повече работи от Minecraft и Mobizent са доста памет за моят телефон и затова сега ще събера малко храна от тази бъгната крава, която сега изобщо не е бъгната. Ще правим първи епизод на 2 части. И така че с другите епизоди. Така, да видим тази пещера дали е голяма или... да, тук нямаше нищо. Едно такова. Някакво тише. Толкова стигат. Опа, спичам. What the fuck? Какво стана? Бъгна и малко. Има ендермен при мен. Аз не съм чак толкова добър на Майнкрафт, но ще се пробвам на този свят да се развивам хубаво и да вземам всичко, което мога. Ще убивам Wither Tower. Добре, още малко ще го ставам, само да намерям пещера. Ето тук. Благодаря, че бяхте с мен. Аз съм LandroBG. Лайквайте, харесвайте и чао.